какво е да си готвач? Ставаш сутрин, чуваш алармата, правиш си кафето с мисълта, че си на работа и че имаш някакви задачи да вършиш. Първото нещо си вада ножовете, след което си преглеждам хладилниците за неща, които липсват, неща, които са за смяна. 8-10 часа ти си в вихъра си. Нямаш време за почивки, за кафе, за телефонни разговори, за интернет. Но аз през цялото време съм във Фейсбук. Трябва да си готов на жертви, на компромиси, на загуба на лично време. Понякога се налага да оставаш не за 8 часа, за цял ден и се прибираш доста късно вечерта. Като свърша работа, искам да се прибера, да се взема душ и да легна. И на другата сутрин пак същото. Кога реших да стана готвач, може би бях на 12-13 години. Един следобед гледам кулинарно предаване по телевизията на чужд език. Абсолютно нищо не разбирах, просто само гледах. След края на предаването направих крем, който го изсипах в формички за крем карамел. Не обичам да правя компромиси, свързани с работата ми. Винаги търся високо ниво, стандарт, добра работна атмосфера. Не мисля, че нещо ме отличава от останалите хора, колеги. Може би моя перфекционизъм, моето голямо желание за работа понякога. Най-вкусното ястие за мен е това, което е приготвено специално за мен в домашни условия, с много любов, желание, може би от моята майка, моите приятели, човека до мен. Дори една красива снимка на ястие може да ме вдъхнови да направя нещо вкусно.